Това е историята на две малки момичета. Мария, която била родена в големия град, и Ани, която била родена в малко село. Ани мечтаяла да стане фризьорка, когато порасне. Мария мечтаяла да се омъжи за добро момче и да има голямо семейство. Годините минавали, момичетата пораснали, но нямало работа, парите не стигали и какво щяло да стане с техните надежди и мечти? Един ден в селото на Ани настанало небивало оживление. Нейният братовчет се завърнал от чужбина. Той донесъл на всички хубави подаръци. Да се работи навън е страхотно, казал братовчет, и защо не дойдеш в чужбина с мен и жена ми? Ще ти намеря добра работа. Можеш да станеш фризьорка, довери ми се. Ани била толкова щастлива. Тя се съгласила да замине с братовчет си. В същото време в родния си град Мария се запознала с очарователен младеж. Той е водил на прекрасни места. Бил и много добър танцор. Мария се влюбила. Да се работи в чужбина е страхотно, казал приятелят й. Защо не дойдеш с мен? Ще ти намеря добра работа, ще работим, ще спестим пари и като се върнем ще направим голяма, хубава сватба. Семейството ти ще е много впечатлено, довери ми се. Мария се съгласила да замине за чужбина с приятеля си. Тя била толкова щастлива. Най-накрая мечтата й щяла да се сбъдне. Мария никога не си представила, че приятелят й ще я продаде на сводник. Ани никога не си я представила, че братовчет й ще я продаде в публичен дом. Те никога не са си представили, че ще бъдат накарани да проституират. Единственото, на което са се надявали, е да имат по-добър живот. А сега Ани все още е принудена да работи като проститутка. Мария е успяла да избяга, но може никога да не види семейството си отново. Тази история е истинска. Робството съществува. Той е живо тук, на улицата до теб. Всяка година хиляди жени по света стават жертва на трафик с цел сексуална експлоатация. Секс-трафикът носи над 12 милиарда долара годишно на тези, които търгуват с женското нещастие.